В студиото вече е Мариана Хамънова, основател на CleanTech България. Това е иновативен работен инструмент, целта на който е да свързва всички заинтересовани страни в сферата на чистите технологии и устойчивото развитие. Всъщност става въпрос за нов вид социална мрежа. Нека обаче да разберем повече за проекта от самия му създател. Здравейте! Здравейте, добро Как утро. се роди всъщност тази идея да създадете такъв вид социална мрежа? Идеята се роди в съвзаимната ни работа с една английска компания, която всъщност е и създателя на лиценза за тази платформа. Един специализиран софтуер, който дава възможност да се създаде национална професионална социална мрежа, която да е насочена към секторите за чисти технологии, зелени проекти и устойчиво развитие като цяло. Проектът е първия подобен по рода си за България и цели създаването на общност, на секторна така специализирана общност за компании, организации, неправителствени организации, също така публичния сектор, държавни институции, агенции, които работят по такива проекти и желаят в бъдеще да развиват подобни инициативи. Разкажете ни повече за самата концепция на проекта. Концепцията е силно онлайн базирана, т.е. използвайки силата на интернет, нещо, което в момента, без което не може да си представим действителността като цяло, се постига създаването на една жива връзка както между компании, които търсят различни нови партньори и клиенти, също така между професионалисти, помежду им експерти от различни браншове, които на международно ниво, не само в България, желаят да реализират и да се включат към разработването на различни проекти. В Англия платформата е вече от 3 години, съществува вече от 3 години и там се развива изключително добре, насочена и към американския пазар, т.е. наистина страшно иновативен начин да се включи човек в проекти, които се разработват в Щатите. Примерно търсят се турбинни инженери, които трябва да работят 4 месеца, 5 месеца по проект. И това нещо става много бързо и лесно чрез тази платформа. Т.е. той е един инструмент, вече той как ще бъде приложен и как ще бъде използван е отделна тема, като в България смятаме това да стане също така с много офлайн инициативи, т.е. кампании, които ще се провеждат наистина не само в виртуалното пространство и съответно вече да бъдат подкрепени от местния бизнес, организации и държавен сектор, което е и нашата цел. Как е организирана самата платформа? Платформата е организирана чисто виртуално, ако се погледне, в 3 основни насоки. Едното е пазар и възможности за развитие като цяло. Всяка фирма или човек би могъл да си направи профил, да представи проектите, под които в момента работи и съответно да напише от какво има нужда, какво търси, дали са доставчици, дали са служители, примерно. След това другото е възможности за финансиране. Основна насока ще бъде дадена информация за основните програми, които биха могли да финансират такива зелени проекти, международни такива, venture capital фондове, бизнес ангели, които не са само в България, но като цяло на европейско и международно ниво. И третата част е практически насочена към един друг инструмент, доста иновативен, провеждането на състезания под формата на кампании. Тоест, ако фирми, организации искат да решат някой бизнес или научен проблем, да успеят да запитат глобалната общност за това. Платформата предоставя този инструмент да се провеждат онлайн живи състезания. Примерно на тема най-иновативните идеи в сектора фотоволтаици. Направи се това запитване. Кампанията протича между 3 и 5 месеца и много иновативен начин да се достигнат до различни нови идеи и въобще възможности за проекти. Вие вече споменахте, че ползвате опита на доказани платформи в тази насока. Кое всъщност е най-ценното, което ще приложите? Най-ценното, според мен, е това, че работим в нещо, което има наистина висока добавена стойност. Този сектор е нов, развива се с големи и бързи темпове и наистина като икономическа единица е доста силен и предоставя възможности за развитие и то за България доста добри възможности да се позиционира с една устойчива икономическа насоченост. Това, което се опитваме и за до година ще работим доста целенасочено в тази посока е да създадем клъстер, т.е. клъстърно базирана организация, която да работи в тази сфера, включвайки не само български организации, но както споменах вече английската платформа, също така стартира в момента италианска платформа, която също бихме могли да включим, така че ще има доста интересни проекти. Те ще бъдат свързани помежду си, ще обменяте идеи и опит.
точно така. Целта е да се развият национални силни мрежи, т.е. на национално ниво платформите и самите организации да работят добре, да имат добър досег до фирмите и други компании в страните, като помежду си тези платформи и тези национални мрежи да работят заедно при реализирането на различни инициативи. Вие вече споменахте, че в Англия има такава платформа. Какъв е интересът към нея? Колко са регистрираните потребители вътре? Да, в Англия нещата върват, винаги има критици, които казват да, но Англия, нали, не е България, но въпреки това числата говорят единозначно. Има над 4000 потребители и около 1000 компании, нали, 3-4 хиляди частни лица, т.е. професионалисти, експерти или изследователи. Това са трите вида профили, които може да се създадат. И компании, организации, правителствени и неправителствени организации. Като все пак в английския пазар пак е много силно ориентиран към американския такъв. Т.е. в английската платформа има страшно много регистрирани от щатите, което прави пък и платформата добър канал за връзка между Европа и Съединените щати, което в сектора е страшно полезно, тъй като много иновации идват директно от щатите като цяло. Интересно е обаче какви точно теми се обсъждат в тази платформа? Какво вълнува потребителите вътре? В Англия нещата, разбира се, са много по-различни. Интересно е какво би вълнувало потребителите в България. Това всъщност е и нашата основна цел. Затова днес организираме първата конференция по случай старта на проекта в България. Казва се CleanTech България, Marketplace, Funding и Research, т.е. трите основни насоки, в които ще работим. Конференцията ще се проведе в хотел България днес и ще цели да срещне наистина хората от сектора и да даде така един първоначален тласък на точно такива идеи и проекти, които бихме могли да разработваме заедно в бъдеще и чрез жив контакт с тези хора да успеем да се насочим и ние за до година, кои да са приоритетните ни сектори, като един от тези сектори вече със сигурност може да кажем кой е той и това е енергийната ефективност. Нещо, което за България в момента е с голям потенциал за развитие. Определено има нужда от реновиране както на жилищни и офис сгради и въобще сертификати, които ще влизат от 2012 нататък в сила за сградите, като технически паспорт и така нататък. Така че това е със сигурност една от темите. Ще се радваме днес да обсъдим още такива и да задълбочим за до година по-сериозно. Самата платформа ще обединява зеления бизнес, но ще има ли някакво заплащане от страна на потребителите, за да се включат в нея? Платформата, използването е абсолютно безплатно, т.е. като всяка една социална мрежа цели да обедини професионалисти от различни области, които като зелени и чисти проекти е много общо, разбира се, но основните насоки са, разбира се, зелената енергия, обработката на отпадъци, също така менеджмент, воден менеджмент, биоземеделие. Въобще това са трите 4 основни насоки. Както вече споменах, участието в платформата е абсолютно безплатно. Става за 2 секунди регистрацията. Наистина е много улеснено от към страна, чисто организационно. Надяваме се да съберем все повече хора, които да се включат към каузата и съответно вече в истинските ни живи кампании те да се включват адекватно и да подкрепят развитието въобще на този сектор в България, защото ние сме на мнение, че само по подобен начин може да се изгради нещо устойчиво, т.е. всички хора заедно по някакъв начин да работят за една кауза. Все пак, за да съществува обаче тази платформа, тя трябва да има финансиране. Как сте уредили този въпрос? Разбира се, финансирането е изключителна важност, както за всеки проект. За момента платформата е финансирана изцяло от нашата фирма, която е консултантска фирма с италианско участие. Работим също така силно в момента с тази английска компания и до година практически бюджета ни за тази година вече така е поизчерпан, но до година планираме доста инициативи, които вече да водят и до директно финансиране на и ще можете и да популяризирате и самата платформа повече, за да бъде в услуга на зеления бизнес в България. Много ви благодаря за това участие. Представихме ви Марияна Хамънова, основател на CleanTech България, социална мрежа на зеления бизнес.